Българина смята, че най-добрата кола е служебната кола. Стискаме палци това да се отнася и за служебното правителство. Да, в този ред на мисли ще ви разкажа една случка за един човек, който шофирал служебния си бус, ама това не бил оня човек с счупения менискус, с разваления, а друг човечец. Та шофирал си той джипа в едни ужасни условия. Мъгла, дъжд, кал, вятър, нищо не се вижда. Но в някакъв момент човека съзрял страни от платното в кълта да буксува една жигула. И решил да отбие да помогне на човека. Очукал на стъклото, а отвътре дядото, който съдял на волана, припаднал. Човекът решил да извика бърза помощ. Дошла линейка, свестили човека в линейката и шофьора, който се опитал да помогне, казал: добре бе човек, какво стана, защо припадна? А дядото казал: ами вика, шофирам си аз извън градско със 120, извънъж някакъв ми чука на стъклото.